Как най-лесно да контролираме мислите си, така че да привлечем благоденствието в живота си? Аз съм Веселка Йорданова, авторът на книгите от поредицата Решимост. На ден през главата ни минават хиляди мисли. Как да разберем коя е положителна, коя е отрицателна, коя е неутрална, за да можем да ги контролираме? Защото това всъщност е много важно, защото всички знаем, че каквото мислим, това излъчваме, а каквото излъчваме, това привличаме. Този процес на практика изглежда мисия невъзможна. За наше щастие обаче, Вселената ни е надарила с уникален ориентир, който ни оказва каква действителност творим във всеки един момент. И този ориентир са нашите чувства. Ако се чувстваш добре, следователно привличаш своите мечти и желания. Ако обаче се чувстваш недобре, следователно в момента ги отблъскваш. И твоята основна роля е да следиш не мислите си, а да следиш как се чувстваш във всеки един момент. А това вече е напълно постижимо. И ако успееш да се чувстваш добре през по-голямата част от времето, то със сигурност ще привлечеш всичко онова, за което някога си мечтал. Повече по темата можеш да намериш в моите книги в сайта решимост.com от линка в биото. Последвай ме за още полезни видеа.